че кашницата няма да мине просто така. Вземи Димекс. Димекс. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем... Когато почнете да се биете с някого, искат да научат бокс. Сега ще ви покажа ми кървят. първите стъпки. Когато почнете да се биете с някого, трябва да застанете в права форма. Гледате човека, с когото ще се боксирате и започвате така, хубава позиция и бам, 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 Убийте го! Моля ви се! и така ще победите. Да, бе! Само за едно ще се така. Ау! Не, брат. За какво трябваше да говориш за това? Не, аз съм грозен на тебе, как могат да измерят от две различни връзки? Ale mordo mi się...